хора, това ще е част 2 с тази трошка. И искам да ви покажа дирията, която остави. Започна от тук. И Дава показахме напред. в миналия епизод. Не тук. Вижте какво стана. Е, това е дирията. За тези, които могат да дрифтят, ще ме разберат. Значи Гошето тръгва тук баце, слайва се и е тук, вижте как му се отбелязало, е тук точно спира на гумата се отбелязва. Аха. Добре, взимай да дрифта още малко. Това е част 2. Част 2 на влога за Да се 3 минути. абонирате! Да, ако не се абонирате, Гого Ще ви издрифта главите. Гого Ще ви обръсна 0 номер. ще ви посрещне под леглото. И ще ви каже, що не се абонира. И ще си вземе колелото и ще ви издрифти един. Затова се абонирайте. И не пропускате видеята. Давай, Гоше! Мале, много надъхах обаче преди малко. О, това буквално беше почти същото дирия. Ето тук, това е гумата на Гого. А миналата дирия беше някъде тук, така. И е тук. Нищо, поне ти показа как е дигна. Чакай. Ма лебе, докато карам, Кевин Глейсън, докато карам и... Това също е Ма такова. не, за да взах... Добре, дай Гоше! Дай Гоше, дай се на едно! Добре. Хора. Е там. Кантарче. Може да кантари ли е човека, бе? Добре, аре да го видим. Ето го. Гошто. Ще дрифтиш ли? Да. Ето тук леко е така се слайдна и е тук спря, ама не беше. Ама е така се така. Да сложи малко пясък да стане уникално. Добре, хора. Е, там има много пясък, между другото. Да, ако има повече пясък, има повече дрифтинг. Да, и по-голям начин Гошто се прибие. Има по-голям шанс да се прибира. Вижте. О, не, тук има камери. Това на кой има? Гоше тук, внимай, че тук е... Война. Да, буквално. Между другото, този пясък е за покрива на хората. Но... Ама ще им свърши работа, то това. В смисъл, то целият покрив ще покрие. Абе, малко сме взели, не сме предобили манчета, една чанта сме взели там. Ето го ще фърля пясък. Чакай да го таковаме. Бъни скок, бъни! Ето тук Не е бъни скок, бъни имало хопе. нещо Ай, ти гадно. това снимаш войната на животните. Добре, дай по-бързо. Бомбомбини, гусини. Гледай го. Ще дрифтиш от тук или от там как ще продължиш? Добре. Опа. Хора. Опа. Катинар. Добре, сега ще снимаме Гошто само. Опа, Гошто се засилва. Я видим. Гати голям дирия, вижте, е тук. Слайд. И е тук. Добре, мати, трябва да си апгрейднеш дрифтинка. Айде сега да се спускаме. Добре. Чао хора, очаквайте трета част. Бум, абонирайте.